Michiel Wenkoff. Още едно много хубаво подаване на Мишо Венков. Това е автогол. Дали Хосе Луис Паломино не прати топката в собствената си врата? Точно така след тук изглеждаше като истински стълб, като безгрешен. Сега ще видим центрирането на Михаил Венков. Ужасяващо отиграване на Хосе Луис Паломино. Имаше цялото време на света да прецени точно какво да направи с топката. Той реши да я прати в собствената си врата. Разбира се, не реши това, това му се получи. Концентриране на Върджил Мисиджан, шанс за Марсел. Не, това е Вандерсон един на един. Прекрасна комби. Черно море бе матирана ето така. За това позицията на Марселиньо, малко по-дълбоко в халфовата линия, е толкова полезна. Страхотна визия и Ютю. Ходи Лукоки на фланга. Успя обаче да центрира изстрел на Марселиньо. 2-1 за Лудогорец, който неговите възпитаници се защитиха при тази ситуация. Между Ондрей Сукуп и Траян Траянов се вклини Марселиньо. Лошо позициониран от Траян Траянов в случая. Там е вече и Обусеко. Кафу. Спрян от Траянов. Истрел на Марселиньо. 3-1. Втори гол за Марселиньо. Thank you.